Евелина Вълчанова, художник съм, занимавам се с живопис и днес откривам своята изложба «Златен житен клас» в галерията на Рекоп на улица Московска, 29. Произведенията, които виждате зад мен, са част от тази експозиция, както и още някои разнообразни сюжети, които са обединени от общото, а именно златното. Златното като символ на духовното, божественото, ценното, важното и красивото в нашия живот. А тук представям една най-обикновена ябълка като златна, защото това символизира идеята, която използвам във всички тези произведения, а именно, че всичко, което ни заобикаля, е ценно и вълшебно и ако успеем да го видим, да го осмислим, ще имаме много по-щастлив живот, без да се налага да търсим нещо екстраординарно. Всяко обикновено нещо можем да разглеждаме като много ценно и важно. Точно така разглеждам аз обектите в моите произведения и винаги добавям този златен металически акцент, който звъни от картината. Миналата изложба, която представих самостоятелно, се наричаше «Структурен живопис» и беше много по-изчистена цветово и композиционно. Тук реших да се отпусна повече с цветовете, затова има по-богат колорит. Както виждате, тук сме наблегнали на зеленината, защото сме в такъв кът. В останалите произведения има и по-студени, и по-топли гами, но като цяло държа на контраста между златното и фона, в който се развива действието, т.е. обстановката. Затова можете да видите по-тъмни, по-наситени цветове в моите произведения, за да контрастират с златното, което е основният акцент, както вече казах. Структурите и релефите също са важна част от моите изразни средства, но докато те бяха акцент в предишната ми експозиция, тук отстъпват място, въпреки че отново присъстват като моя емблематична техника, отстъпват повече място на златното и както виждате тук в този традиционен, как да кажа, сюжет, залагаме на нещо по-интересно, т.е. едно тип поп-арт превъплъщение, което отдава почит на традиционното ни изкуство и благодарност, че е основа, на която можем да стъпим ние по-младите и по-модерните художници. Това е произведението «Златен клас», което е и основният акцент в тази експозиция. Пресъздава житните класове в златен цвят, точно за да придаде усещането за нещо много ценно, скъпо и вълшебно. Това е нещо, на което искам да науча хората да ценят. Това е хляба, това е нещото, което ни храни, на това уча и децата си. Затова го използвам много често като основа и като основен акцент, т.е. като най-важното, което имам да кажа, именно, че трябва да сме благодарни, че трябва да просто да се любуваме на едни златни поля, защото имаме плодородна земя и въобще имаме всичко необходимо, за да сме щастливи. Също много любимите ми елементи е рибата. Рибата има много символни значения, но аз я харесвам, защото тя може да говори без думи. Тук имам образ, който може да въплъщава в себе си много смисли и също така и християнски символ, и съчетание с златното, което също присъства в християнството. Мисля, че постигаме много въздействащо произведение, а пък и много стегнато графично, защото аз харесвам по-минималистичен изказ. Това доближава моето творчество до поезията, според професор Димитрова, при която аз съм учила, с малко думи, в случая малко изразни средства графични, да се кажат много неща и произведението да въздейства на много нива на зрителя.